Аз съм Поли Гемеджиева и днес ще ви разкажем повече за новата технология на NutriCore Filters, която се нарича InstaPick. Какво е новото? Новото е, че е подобрена цялата формула, обновени имаме нови цветове, гамата е разширена, има нова опаковка и много изненади. Здравейте и от мен, аз съм Елиза Василева и днес ще ви разкажем за възможностите, които ви дават NutriColor Filters на Revlon Professional за работата ви в салона, за това да разгърнете вашия творчески потенциал като професионалисти и да увеличите продажбите си към крайните клиенти в салона. NutriColor Filters е обновено и подобрено продължение на NutriColor Cream. Това е семи-перманентен интензивен цвят, грижа и много блясък в една текстура. Съдържа новата InstaPick технология. Новата InstaPick технология съдържа провитамин B5, който подхранва и хидратира косата. Също така ионни пигменти, които дават много по-дълготраен и многоизмерен цвят. Третата част от InstaPick технологията са катионните полимери в кондициониращата система, които заглаждат повърхността на косама и придават много блясък. NutriColor Filters е цяло обновена не само като съставки и текстура, но и като опаковки и каталози. Новите опаковки са удобни, ергономични и практични като дизайн. Имаме 23 цвята, които умело може да смесваме помежду си и да създаваме креативни и пастелни, студени и нови цветове. Така, първите Tonic Filters, те са обозначени като боички в каталога и могат спокойно да се предлагат на всеки един клиент и за домашно ползване. Например, цвета 524, означава светло-кистеняв, перлено-меден и по този начин всеки един цвят е като цифричка в каталога. Филтри, имаме и фешън филтри, които са интензивни и много по-ярки като цветове. Имаме 0,50 розово цикламено, имаме 0,54, което е праскова, 0,20 виолетово, това е нов цвят, 0,97, това е много красив цвят, който е, се казва, тюркоазено зелено, синьо 190, тъмно виолетово, жълто, медно и интензивно червено. Освен тези две гами, имаме едни специални Clear, NutriColor Clear. Това е изцяло подхранваща маска с много блясък, без да има колоранти и пигменти в нея. Те не я използваме, за да разреждаме цветовете, за да създаваме разредени пастелни и руси цветове. Също може да се използва, за да намалим интензитета на яркостта на цветовете. След малко ще го обясня. Имаме също две нови опаковки, които едното е Shadow. Какво представлява Shadow? Shadow е много студен пигмент, който се използва при тъмните цветове. Той може да се добави към всеки един цвят, за да се получат матови и студени нюанси. Блъша е подобно на клиера, само че има нюд тон, който е малко по-топъл. Той също се добавя към основните и креативните и фешън цветовете в различни пропорции за създаването на по-топли и пудрени цветове. Това е студен цвят и получаваме матови студени ефекти. Използва се при по-тъмните, пепеливи, матови цветове. Това е за разреждане на основните тонове, към което получаваме топли, пудрени цветове
и имаме Clear, който може да бъде използван самостоятелно и може да бъде смесен в различна пропорция, след малко ще ви разкажем как, към всеки един нюанс. За удобство и на клиента, и на фризьора е създаден специален каталог, в който първият цвят е концентриран чист цвят, както е в тубата. Когато към него е добавено една част, 1 към 10 шадоу, той става по-студен и тъмен, тъй като шадоу е студен нюанс и той затъмнява цвета. Когато е добавен блъш, той се стопля и става по-перлен, пастелен и по-топъл. Същото розово е направено в комбинация, като му се променя температурата на цвета. При разреждане с клиър, с нулата, не се променя студенината на цвета или дали е по-топло или по-студено, просто интензитета става по-разреден и размит цвета. Важно да се знае, че купичката, която имаме като цвят, това е реалният цвят. Фешън цветовете се използват върху обезцветена основа и за създаването на красиви, пастелни, креативни цветове. Затова е важно основата, която се поставят, да бъде равномерна, за да получим чисти цветове. Nutricolor Filters може да използваме за блясък и подхранване на косата, може да използваме за неутрализиране на желани оттенъци, за да променим температурата на всеки един цвят от по-студен към по-топъл или обратно. Може да ги използваме за поддържане и освежаване на вече направен цвят, както в салона, така и в домашни условия, и за създаване на нови креативни, пастелни, пудрени цветове, матови, върху една обезцветена коса, върху кичури и балеяж. Как да използваме Nutricolor Filters? Първо може да го използваме върху измита и подсушена скърпа коса, като времето на действието е различно, за да получим различен интензитет и различен резултат. Важното е, когато искаме да освежиме цвета на постигнат вече цвят, времето на действие е достатъчно да е 3 минути. Ако създаваме креативни и ярки цветове, фешън цветове, времето на действие е от 3 до 15 минути. Колкото по-пориозна и чувствителна е една коса, толкова по-бързо поема той цвета и може да преекспонира. За естествени коси, когато поставяме маска за блясък, може да се държи от 5 до 10 минути. Колкото по-продължително използваме маската върху косата, толкова по-подхранена и бляскава ще бъде косата. Когато маската се поставя на абсолютно суха коса, може да постигнем по-ярки, интензивни и по-тъмни цветове. Затова е важно да слагаме маската на измита, подсушена скърпа и влажна коса, когато косъма на косата е отворен, за да може идеално пигментите да проникнат в дълбочина. Всеки един цвят от Nutricolor Filter може да бъде смесен помежду си. Както с цветовете с цифричките, така и фешън тоновете. Какво е особеното? Имаме три специални цвята, които не се продават на клиента и ползваме клиера като разредител. Към всеки един цвят може да добавим клиер, например съотношение от 1 към 1 до към 1 към 10, за да разредиме и цвета да стане по-пастелен, разреден. Кога използваме блъш? Блъша се използва като в основно количество блъш добавяме цвят. Например, в 10 грама блъш добавяме 1 грам розово. Блъша го използваме като основа и към него добавяме цвят. С шадоу е точно обратното. Към основния цвят добавяме студен нюанс като коректор, за да изтудим цвета. Например, в едно розово 10 грама, ако сложим 1 грам шадоу, ще стане студено розово. Ако в розовото сложим блъш, ще стане пудрено, топло, нюд розово. Ако сложим клиър в розовото, ще получим едно разредено бебешко розово, без да се променя топлината на цвета. От тези цветове, клиъра може да бъде използван самостоятелно, както и със всеки един останал цвят от каталога. Блъш
и Shadow не се използват никога самостоятелно. Те са добавка за създаването на нови цветове. Важно е да се знае, че маските не покриват белите коси и работят само върху третирана коса. Ако обаче искаме да премахнем нежелан жълт оттенък от посивяла коса, 1002 е идеалният вариант. В зависимост от нанесения оттенък, цвета може да се променя при измиванията. Важно да се знае, че синият оттенък се отмива най-бързо и един интензивен син цвят ще се измива към зелено. Ако имаме нанесен лилав цвят, той ще се отмива към червено. В зависимост от качеството на косата и колко интензивен цвета, Nutricolor Filters може да се задържи между 3 и 8 шампуана на косата. Много е важно клиентите да знаят, че не трябва да изсветляват или обезцветяват косата си вкъщи, ако искат да премахнат цвят с Nutricolor Filters. Трябва да се обърнат към вас, а вие в салона може да го премахнете с американски шампуан. Какво представлява американския шампуан? Американския шампуан представлява една част изсветляващ продукт, плюс една част оксидант, плюс една част шампуан постколор. Разказахме ви за новите Nutricolor Filters и за възможностите, които ви дават за работа в салона. Да поддържате цвета на клиентите си, да се грижите за здравината на косата им, да разгърнете своята креативност и професионализъм, като правите ярки, многоизмерни или пастелни цветове и също така да увеличите бизнеса в салона, като продавате на крайните си клиенти грижа и цвят за вкъщи. We'll be right back.
Моделът ни е с израснал корен на ниво петица и много чувствителни обезцветени дължини с стара техника. Желанието е да не се обезцветява повече, затова ще направим техника дълбок корен и ще подновим цвета по дължините с Nutricolor Filter, с което ще подхрани косата и ще ни даде една цветна и креативна техника.
Надявам се да опитате новите NutriColor Filters, бъдете смели, предложете на най-консервативните клиенти да опитат и знайте, че косата винаги ще даде страхотен блясък, мекота и модерната коса е здравата и блестяща коса с цвят. Опитвайте и поствайте, шервайте, споделете вашата работа, защото клиентите обичат да виждат вашия труд и това, което правите. Благодарим за вниманието, очакваме вашите коментари. Благодарим ви за вниманието и ни оставаме на разположение да отговаряме на всички ваши въпроси.